В днешно време много деца боледуват от различни вирусни инфекции, ларингити, бронхити, различни настинки, които се дължат на слаб имунитет, липсата на грижи и внимание по отношение на здравето на детето от родителя, и всичките тези неща могат да доведат единствено и само до унищожаване на полезните бактерии в устната кухина. Много деца консумират захари, вредни храни и така наречените снаксове, и от безизходеца родителите прибягват до антибиотици и до много коварни медикаменти за здравето и имунната система на детето. А това, което аз бих препоръчал и решения за тези всички проблеми, които възникват в устната кухина и здравето, което е засегнато на децата, е пробиотичните таблетки за смучене на Bactology, които възстановяват естествения микробиом в устата. Съдържат 50 милиарда живи бактерии, въздействат различно, като променят средата в устата, като я правят по-неблагоприятна за развитие на патогенни бактерии. Така се намалява и натрупването на плака, укрепват се венците и се поддържа дълготрайна свежест. Препоръчвам на своите пациенти, препоръчвам и на вас Bactology, пробиотичните таблетки за смучене. Защо? Защото са без захар, защото подсилват естествения имунитет на детето. И другото много важно е, че са много приятни на вкус с ванилия. Сега е момента да направиш тази крачка към здравето на твоето дете, като посетиш сайта на Българбиотика.